Всъщност, ако направим така... О, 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 това не беше добра идея. Не, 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 това не беше никак добра идея. Ле, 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 ле. Щупи играта, не! Щупи играта. Край. Дами и господа, здравейте и добре дошли в Phoning Home, една изключително интересна сървало игра. Още като я видях, си казах, ей, това е нещо, което трябва да изпробваме. Защо е толкова интересно и защо би грабна вниманието? В смисъл, погледнете графиката. Това е може би една от най-добре изглеждащите игри. Особено сървайвъл игри. Към момента. Точка. Играта има изключително интересна история и също така главното роботче, което всъщност е главният герой, главното роботче, главният герой, да, е от филма Wall-E. Та стига толкова бърборене, нека влезем в игра. И изглежда, че имаме проблем с кораба. Има странни неща. Случат странни неща. Това е нашето човече, между другото, това е Айон. О-о! Работата отива на зле. Май ще се разбием. О-о! Ще се ударим. Ударен е неизбежен. Бум. Тежко, тежко катастрофирахме. Тежко се претрепахме. Нека видим какво имаме сега тук. Оп, чуват се някакви искри. Ле-ле-ле-ле. Нашия кораб е тотално ректиран. Това е ден първи. Това е ден първи и... Значи гравитацията на тази планета е била прекалено силна, за да се приземем както трябва. Failed. Оп. Ion, arm yourself, then try to climb the rock opposite the ramp. Ха. Значи трябва да се въоръжим. Трябва да се въоръжим и да изкатерим онзи камък срещу рампата. С какво да се въоръжим? Така като гледам, тук е пълно с оръжия. И някакви работи. О, човечето се ядосва. Роботчето де, не човечето. Success. Активирахме нещо тук. Та, в момента се намираме на някаква изоставена планета. Това ми прилича на оръжие. Какво е това? Бум. Траба. Винкило. Значи това роботче е от Перник, сигурно от 2250 година. Идва от Перник. Пада и тука, защото му се е счупил карбуратора на Golf, на летящия Golf 70 и паднахме на тази планета. Добре, те сега имаме някакви приоритети ето тук на L и първото нещо е да се въоръжим, предполагам. This the production ID of the ship's board computer. Аха, имаме някакво ID на самия компютър на кораба. Добре, това не е 70-та генерация Golf, това е 18-та генерация Golf. Вау. И... Такива някакви подробности. Трябва да търсим материали, за да поправим нашия кораб. Та идеята на самата игра е, че трябва да оцелем и да се приберем от дома, като поправим този кораб. Това ми напомня малко за Subnautica, но играта е доста по-различна от Subnautica. What the f... Какво беше това? Смисъл, някакви камъни излетяха и тука. Или нещо. И между другото, не знае какво се случва, обаче както си имам гладки 60 кадра, изведнъж падаме на доста по-малко. Не знае какво се случва в самата игра. Нормално е да имаме подобни неща, защото тя все още е в ранен достъп. Всъщност, тя би трябвало да излезе на 7. На 7 февруари. И... Тук има огън и жупел навсякъде около кораба, не знае как точно трябва да минем, но... О, имаме малко гриво. Refilling your tanks. Та, как си рефилваме резервуарите, не ми е ясно. Предполагам ще разберем, нека да тръгнем да експлорваме, защото това... Оу, шут! What? Това е нещо грамадно и между другото, може да се отдалечаваме от самото роботче, това е найс.
С самия скрол. Добре, да предполагам, трябва да слезем ето тук долу. Нека направим едно това. Оу! Не знам как да слезам гладко. Телетъснах спейс да активирам самите ракетни бустери. Но не стана нищо и просто се разплъках на земята. Тем, това е било катастрофа и пувна. Нашия кораб буквално се е разпаднал. Та, хъл репер. О, имаме нещо като хъл репер, някаква горелка, с която предполагам трябва да поправим неща. За нея са ни нужни сидове и туранон. Какво е туранон? Туранона е супра. Туранона е супра. Коя генерация е супра? Supraconductive and extremely stable heavy metal. Аха. Значи е идеален за електроники. Супер. Трябва да намерим такава супра и трябва да намерим семена и всякакви такива работи. И изобщо идеята на играта, както вече казах, е да се експлорва. Така че трябва да експлорнем всичко тук. И по принцип, когато наближим нещо, което трябва да вземем, трябва да се появи това нещо. Е, scan for resources. Нека видим. Какво става тук? Ууу. Габилейшън. Имаме габилейшън. Имаме тежки габилейшъни. Тежки митокси. И сега, следващото нещо, което трябва да открием със семена. Някакви символи имам на компаса си. Охо. Само че не знам как да си отворя компаса. Това долу в ляво ли ме е компаса? Не знам. Но, да. Трябва да експлораме за други ресурси. Това какво е? Ето Open Library. Да, трябва да се направим гориво. Това не е главният приоритет, който е отцветен в жълто. Нека видим какво е това. Аха, това са сидове. Найс. Нека вземем всички сидове. Това са колко? 3 сида. Явно сидове можем да вземем само от такива големи цветя. Оп, там видях една гъба. Имаме габейшън. Нека отидем до този габейшън. Но при това... О, ето, тук може да направим гориво. Нека се направим гориво. И ми трябва още 2 митокса. Нека вземем този габейшън и ще тръгнем да експлорираме. Всъщност имам някакво габейшена. Ето тук видях още един габейшън. И между другото това е супер странно, защото както си имам високи кадри, някъде около 60 кадра, наколкото са заключени, изведнъж имам някакви дипове под 60 кадра. Надявам се това да не се усеща твърде много. Може да направим още нещо. Може да направим още едно гориво. Бум. Да. We need to phone home. Знам, че трябва да се обадя вкъщи. Circuit Purge. На Circuit Purge са ни нужни един, по-точно 2 митокса, корени и фотоникс. 3 фотоникса. Никаква идея откъде трябва да се съберат тези неща. Оп, тук горе има нещо странно. Нека проверим. Да, между другото, наистина, това, което каза, че самият дъжд идва от много малки облаци. Това е така, ако погледам, тук имам наистина много малки облаци. И все едно наистина планетата изсмуква водата от самите облаци. Фотоникс! Ето, намерихме фотоникс. Това са странни работи, според нашия гуру, Golf 18. О! Какво е това? Scan for resources, нека видим какво е това. Кристал. Добре, това е някакъв кристал. Супер, нещо полезно е този кристал, предполагам. Чувам някакво ръмжение, това грамотевица ли бяха или беше ръмжение? Странни работи се случват. Като цяло, не мога да си представя тази игра каква ще е през нощта, защото има доста звуци. И би трябвало да е леко страшна. Оп, тук намерихме още един фотоникс. Нека го вземем. И не останаха какво, само корени, доколкото знам. Ай, и не трябва ти семена. Нека видим какво ни трябва за... Хели, за Circuit Purge. Имаме кристал. О, горилото между другото, нека си го използваме. Имаме 3 фотоникса, имаме... Един метоникс, трябва да ни още един. И не трябват корени. Я да ви всъщност откъде се събират тези неща, пише ли нещо тук?
Look out for tree stumps. Аха, значи трябва да търсим пречупени дървета, като ето това тук, отпред. Това всъщност дърво ли е или камък? Приличам ми на камък, но нека видим какво е всъщност. Е, това всъщност е дърво. Може да го налагаме, да го харгасаме. Харгас, харгас за теб. Добре. Това нещо не става за нищо. Трябва да продължим да експлораме. Добре, това са каманаци. Каманейшън, имаме каманейшън. Трябват ни още цветя, трябват ни много неща между другото. А тук мога ли си изваря някакви коне, примерно? Изглежда, че не. Или може би трябва да налагам самото нещо малко по-продължително. Оп, там видях едно прекършено дърво. Видях един дънер. Нека отидем до него. И между другото, видях онази кула, ето там. Не знаех каква е тази кула. Само ще отидем да проверим. Искам да направим този circuit perch. Какво е това? А, това е нещо интересно. What? Там нещо се случи? А? Добре, имаме някакъв странен газ. Тук може да си вземем корени, предполагам, нали? Бум, имаме корени. Сега не трябва само една гъба, която видях ето там. Трябва да видим тази гъба. И да направим circuit purge. Бум. Имаме такова. И нека ми в инвентара си имаме ли всичко нужно. Окей, имаме всичко нужно, може да направим един circuit purge. Може да направим всъщност. Да, само един. Добре, а значи трябва да се върнем до самия кораб. Да сложим този circuit purge. И би трябвало да се обадим, за да кажем, че сме сме оцелели. Добре, това се дига от тези цветя, странни работи. Странно. Тук долу има нещо като лава. Не нещо като лава, ами много лава. Има много, много, много лава. Добре, нека се връщаме към... Нека се върнем до кораба. Ой, тук още се случи нещо неочаквано. Та паднах от мапа. Ето тук до тези камъни. Реших да погледна какво има там долу, каква е тази всичката лава и играта мисля, че не хареса това ми движение и ме запрати под самия свят. Да, сега отново съм тук и трябва да се предвижа обратно до самия кораб, който се намира съвсем наблизо. Изглежда, че дъжда спря, супер. Еее, много more дъжд. Много готин огън между другото, гори когато вали дъжд, перфектно. И това може ли да го вземем? Не, не може да вземем тези по-малките цветя. Трябват ни само от тези грамаданските гигантски цветя. А между другото, интересно ме откъде трябва да минем всъщност сега. Предполагам трябва да прелетим над самия огън. Оу! Това е някаква част от нашия кораб. Holy shit, това е грамадно. Да, предполагам трябва да прелетим от тук някъде. Ще пробвам да мина по същия маршрут. Тъй като сме чувствителни на огън. Ето е рампата. И да видим всъщност какво трябва да направим с този circuit purge, къде трябва да го сложим. Предполагам някъде тук в самите компютри на самото нещо. Нека го сложим в инвентара си. Какво направих току-що? Моля. Е? Къде ми отиде circuit purge-овицата? Реперинио, пеперинио. Вече нямаме circuit purge. Някъде да е паднал долу да съм го захвърлял. Не. Нека си видим листа с приоритети. Build a circuit purge. Добре, направи го. Къде трябва да се сложи това нещо? Ха, изглежда, че съм направил нещо и явно съм сложил самия circuit purge. Или не съм.
Защото тук ме пише с оранжево. Това е главният ми приоритет да направя именно Circuit Purge. Аз вече го направих и не знам какво случва. Да, май самия Circuit Purge е изчезнал някъде. И да, това нещо не е нужно, за да може самия кораб да се обади и да поиска помощ, защото той е непоправим. Окей, знаете ли какво? Аз съм идиот. Мисля, че първо това нещо, което трябва да направим е този Hull Repair. Това нещо. Целта ми беше нужна супра и семена. Нека потърсим още семена и супра. Предполагам, това е някакъв камък, който би трябвало да се различава от останалите камъци. Камици. Окей, този път не можахме да вземем демидж. Супер. И след това ще се върнем на самия кораб. Предполагам, трябва да вземем този Hull Repair, за да поправим самото нещо. До някъде да активираме самия чип. Иначе нямам никаква идея, защо това нещо просто е така изчезна от инвентара ми. Предполагам, самия кораб го е взел, но сме на път да разберем за целта, обаче искам да изпробвам това нещо с Hull Repair. Целта. Трябват ни цветя, търсим цветя, големи, арни, хубави, цветенца, оп. Не е точно това, но предполагам и това ще свърши работа. Ане, това беше от Photonics работите. Добре, имаме Photonics-и. Тук имаме още Photonics-и, имаме и корен. Какво е това всъщност? Това е корен ли е? Корен. Добре, нека вземем тези два корена. Нека не са излишни материали в тази игра. Имаме супер много Photonics-и за разлика от семена. Което е естествено. Закона на Мърфи. Точно когато имаш нужда от нещо и то е често срещано, него няма да го има. Аха, ето ги цветята. Най-после намерих цветя. Ох. Добре, че не съм много далече от самия кораб. Да, между другото не зная какво случва тук. Дали самите ресурси са възобновяеми или не. Предполагам, че са възобновяеми, защото преди малко бях тук наблизо и не видях тези цветя. А те са доста... Те се отличават доста от останалите неща. Оп, слънцето залязва. Нека побързаме към нашия кораб, който за щастие не е много далече. Нека да стигна до там. Да пробваме това нещо с Hull Repair. Имам достатъчно работи за Hull Repair, нали? О, не, мамка. Трябва ни Туранон все още. Това ще е трудно за намиране през вечерта. Мамка му. Да, къде трябва да намеря Туранон? Само не ми е ясно. Нека пробваме да се издигнем ето тук. Добре, самия робот не може да лети както трябва, не знае. И аз може би не го управлявам както трябва. Ха. Странни работи случват. Да, искам да подготвя всички неща преди да стане вечер. О, тук е лавата. Тук е лошо, лошо, лошо. Тук нещата са много тежки. Не искам пак да падам от мапа, защото падах сигурно 2 дена. Къде подявате трябва да намеря Туранон? Оп, оп, намерих нещо странно. Това Туранон ли е? Нека видим какъв ресурс е това. Туранон, yes! Намерих Туранон! Перфектно. Вау, Туранон беше баяна далеч, честно казано. И шит, това помислих за летяща, че ние смисъл. Казах си, какво подявате това ли лава за нещо? Добре, гъба. Нека вземем всичкия Митрокс, който може да поберем. И да... Оп! Оп! Имаме информация! Имаме апдейт! Само може да си събираме ограничен брой ресурси. Тъжно. Нека отидем към самия кораб, защото почва да се смрача. Вече слънцето залязва и честно казано не мисля, че съм готов да експлорвам самия свят на Falling Home през вечерта. Тъй като имам само тази тръба. Само този винкел. Изчуват всякакви гадури. Почи сме вкъщи. Давай, Айон. Давай. Преди да се е случило нещо лошо. Вече почти се стъмни. Оу, шит, вече се стъмни напълно. Да. Няма и луна, но има звезди. О, тая игра е толкова красива между другото. И това е една от по-низките настройки, тъй като имам сериозни лаг спайкове, които не знам на какво се дължат, когато увелича самите настройки. Сега нека видим какво правим с Hull Repair. Нека го направим.
to increase structural integrity. Добре. Как подява ли те да го сложа? Трябва да го завлача до някъде, предполагам. Или нещо от сорта. Аха! Вау, сериозно. Този хъл репер се използва когато поемем демедж. Ясно. Нека се пробваме да направим всъщност още един Circuit Purge. Имам материали. Не знае какво случи с стария, но... Поправя всички електроники и реставрира 50% от максимума. Тоест го използвам сега. Не знае какво ще случи. Не знае какво трябва да се направи тук. О, всъщност. Оу! Ето така. Ето така, толкова лесно. Бум. Вече поправихме самия кораб по някакъв начин. Oh shit. Това не звучи добре. Аха. Онова хълмче там с кулата. Онова хълмче ето там. Добре, нека си погледнем това. Да, трябва да стигнем до онзи аудиотрансмитър. Но дами и господа, това ще го направим в следващия епизод на Phone and Home. Надявам се тази игричка да ви харесва. Ако е така, правя аутро EO18-AK-GOLF18. Аха, добре, трябва да стигнем до този далекочастотен трансмитър, ето там. Но дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод на Phone and Home. Надявам се тази игричка да ви хареса. Ако е така, не забравяйте да преплескате лайк бутона. Знаете колко много ми помага това. Всеки лайк е от огромно значение. Също така, не забравяйте да се абонирате. И с вас ще се видим следващия път. Чао!